Задачата на Съда на Европейския съюз е да гарантира, че правото на съюза се спазва навсякъде в Европейския съюз. Как обаче става това? Тази единна институция всъщност се състои от две отделни съдилища. Съдът, който е висшата инстанция, и общият съд. Висшата инстанция, съдът, включва по един съдия от всяка държава членка на Съюза. Отделните дела не се гледат от всички съдии. Всяко дело се разпределя на съдебен състав. Броят на съдиите в състава зависи от това колко важно или сложно е делото. Съдиите се подпомагат от генерални адвокати. Подобно на съдиите, генералният адвокат седи на съдебната банка и изслушва страните. Той дава безпристрастно мнение как според него трябва да се реши делото. А след това се произнасят самите съдии. Съдебните състави разглеждат най-различни дела. Една от основните задачи на Съда на Съюза е да отговаря на въпросите на националните съдии как трябва да се тълкува правото на Европейския съюз. Това гарантира, че всички национални съдилища ще прилагат еднакво правото на Съюза. Друга важна функция на Съда е да решава споровете между различните институции на Съюза. Европейската комисия може да завежда и дела срещу държави членки, които според нея са нарушили правото на Съюза. В Общият съд има повече съдии. Те също заседават в състави с различен брой съдии, в зависимост от важността и сложността на делото. Общият съд разглежда жалбите на физически лица и дружества против неблагоприятните за тях решения на институциите на Съюза. Той разглежда и жалбите на държави членки против решения на комисията. Ето защо, макар че Общият съд разглежда най-широк кръг от въпроси, най-често делата се отнасят до търговски марки, правилата за конкуренцията, селското стопанство и антитерористичното законодателство и санкции. И пред двете съдилища може да се използва всеки от официалните езици на Съюза. Като при необходимост съдът осигурява писмен и устен превод. Съдебните решения се публикуват на всички езици на Съюза, за да може всеки гражданин да ги прочете и да разбере как ни защитава европейското право.